трябва да има, да се възстанови диалога. Аз лично съм сметал, че диалога въобще не трябва да прекъсва между институциите, защото в края на краищата без значение кой кмет от коя партия, кой министър от коя партия, от чия партия е излъчен президента, това са институции, които трябва да служат на държавата и на гражданите. Мисля, че в тази ситуация Младен Маринов е най-добрият възможен вариант за министър на вътрешните работи. Един човек с опит. Кажете ми, кой друг министър може да се сетите за последните 28 години, който е почнал от редови полицай и се е издигнал до комисар в полицията.